Здравейте, прекрасни хора! Продължавам днес по тази така ключова и така важна за живота на всеки един човек и на всяко едно човешко същество тема за прошката. Прошката и така умението да пускаме старите неща, но не лекомислено да пускаме старите неща. Точно за това днес ще ти кажа 5 неща, които прошката не е. Защото много често хората бъркат прощаването с някоя от тези 5 неща, а е много важно да направим това разграничение, така че наистина човек да осъзнава какво точно се случва, какъв е точно процеса на прошката и какво не бива да правим, когато прощаваме. Защото много хора си мислят, че това да прощават означава да позволяват на другите буквално да им се качват на главата, буквално да се възползват от тях, да ги третират отново и отново по неправилен начин. 5 неща, какво прошката не е. На първо място, прошката не бива и не е оправдание за лошите постъпки на някого спрямо теб. Много често хората, прощавайки, всъщност оправдават онова лошо, неприятно нещо, неприятно отношение или неща, които някой е направил на теб. Това, че някой те е обидил, това, че някой те е накарал да се почувства зле и това, че ти ще му простиш, не означава, че ти всъщност ще оправдаеш него за лошите постъпки, които той е направил. Много, много важно разграничение. Прошката не е, за да оправдаеш лошите постъпки на другите спрямо теб. Още нещо, изключително ключово. Прошката не означава да се преструваш, че нищо не се е случило. Това е един от най-хлъзгавите моменти. Това са едни такива подводни води, в които рано или късно, ако човек, прощавайки всъщност, той не прощава дълбоко от себе си, а се преструва, че нищо не се е случило и че всичко е наред. Всъщност това е онова неглижиране на негативната емоция, онова затрупване и капсулиране на негативната болка, емоция и усещане и чувство, което след това, за да можем да преживеем, ние започваме да облепваме, да обличаме с нови неща отгоре, да го натрупваме, преструвайки се, че то не съществува. Това също не е част и не е смисъла на прошката. Не е идеята да се преструваме, че не преживяваме негативни усещания и емоции. Много хора го правят и много хора бъркат положителното мислене. Знаеш, че аз не съм голям фен на това словосъчетание положително мислене, защото то подхлъзва страшно много хора. И те си мислят, че положителното мислене това е да ходим едни такива супер хипер усмихнати, да пускаме някакви положителни мисли, сентенции и заучени думички и фрази и никога ние да не изпитваме негативна емоция. Точно обратното. Негативната емоция е много важно да си дадем сметка, че тя съществува. Да си дадем сметка, че я има тази негативна емоция, че ние преживяваме, че тя е част от нас. Само когато си признаем, че сме обидени, гневни, ядосани, разочаровани, ревнуващи и всички, цялата онази палитра от негативни емоции, само тогава можем истински да ги отработим. Защото ако ти си казваш, аз не преживявам негативни емоции, то ти няма върху какво да работиш. И тогава се получава онова замазване, буквално само замазваш ситуацията, но тези негативни емоции се трупат и се капсулират дълбоко вътре в теб. И рано или късно те работят някъде вътре в теб. И рано или късно те избиват. Рано или късно те променят реактивността ти. Те променят взаимоотношенията ти с новите хора в живота ти. Така че прошката не е да се правим, че всичко е наред, че нищо не се е случило и да зараваме главата в пясъка като щраусите. Това не е прошката. Много са ми важни тези 5 неща, за които днес си говорим, защото когато човек осъзнае какво всъщност прави, когато прощава,
той наистина може да вземе най-доброто от всички тези уроци, през които минаваме така или иначе. Прошката също така не е да позволяваш на другите отново и отново да се възползват от теб. Много често хората си мислят, че когато простят на някой, това означава, че ще позволят на този човек отново да им се качи на главата, отново да се държи недобре с тях, отново да постъпва по онзи начин, по който е толкова болезнен и толкова неприятен, отново да позволяват на човека до тях да им изневерява или да се държи по груб начин, или да се възползва по неприятен начин. Това не е прошката. Прошката означава да пуснеш тази нишка, да я прережеш, нишката, която те свързва с болката от миналото, но и да не позволяваш на човека отново да се възползва от теб, отново да се възползва от твоите чувства, от твоите емоции, от нещата, през които ти преминаваш. Прошката не е да оправдаваш просто така грешките на другите, без основание. Просто е така да оправдаваш винаги другите за техните грешки. Да, той постъпи така с мен, но той е стигнал точно до този момент на развитие. Той прави най-доброто, на което е способен към момента. Точно така. Той прави най-доброто, на което е способен към момента. Обаче ти си човека, който взима решението дали този човек, който те е наранил, който е постъпил непочтено с теб, трябва да продължи да стои редом до теб по пътя на живота. Усещаш ли разликата? Прости на човека, пусни миналото да си отиде, но ако е нужно, предприеми някакво действие и не позволявай на този човек отново и отново да се възползва от теб, отново и отново да ти причинява тази болка, отново и отново да прави същите грешки и да провокира в теб същите емоции. Така че прошката не означава просто ей така с лекота да оправдаваме грешките на другите. Да, наистина, всеки човек реагира и прави нещата спрямо пътя си на развитие, спрямо моментното си състояние, спрямо мястото, където е стигнал до момента. Но ти имаш правото да вземеш решение, да простиш, да прекъснеш тази невидима нишка, която те свързва с тази болка. Обаче и да прецениш дали този човек продължава да има роля в твоя живот. Защото ти си човека, който раздава ролите. Ти си човека, който определя кой да играе главна роля, кой да мине във второстепенна роля и кой въобще да излезе от сериала. Ти си човека, който пише сценария на твоя собствен живот. И да простиш не означава с лекота да оправдаваш грешките на другите. Разбирай грешките на другите, осъзнавай защо ги правят, но ти си човека, който има последната дума. Ти си човека, който решава дали иска това да позволи отново да се случи в живота му. Или може би ако позволиш отново и отново, след като си успял да простиш, може би все пак това отново и отново има някаква граница, има някакъв праг на търпимост, до който когато достигнеш, оттам нататък просто пусни този персонаж да излезе от филма, да излезе от сценария на твоя живот. Разбираш ли колко е тънка разликата? Да простиш не означава да позволяваш отново и отново на човека да се възползва от твоите слабости. Прости и след това вземи решение как да подходиш и какво да направиш, което да е добре и за теб. И петото нещо, не на последно място. Какво не е прошката? Прошката не означава да забравиш. Прошката не означава да забравиш какво се е случило. Тя означава да прекъснеш този поток на болката и да избереш щастието вместо болката. И още повече, нещо още повече, ако трябва да отидем още по-нататък. Прошката не означава да забравиш. Прошката означава да помниш.
да помниш какво повече не желаеш да бъде част от твоя живот. Само тогава прошката ще има истински смисъл. Само тогава ти ще си успял да се научиш от уроците на живота. Само тогава ти ще си успял да вземеш есенцията на трудностите, през които преминаваш. Само тогава ще си успял да научиш най-важното. Прошката, прекрасни хора, тя не означава просто е така да изтриеш миналото и да го забравиш. Не, то е важна част от теб. То е важна част от твоя път. То е важна част от там, на където отиваш. Но тя означава да помниш какво повече не желаеш да се случва в живота ти. Да го помниш, без да има в теб следа от отровата, защото ти вече си простил, но и да не позволяваш в настоящия и бъдещия момент отново да допускаш тази грешка. Или поне не прекалено много пъти. Понякога повтаряме грешки, нали? Не сме безгрешни, разбира се. Не винаги успяваме от първия път да научим урок. Понякога повтаряме грешки. Понякога и ги потретваме. Въпросът обаче, помнейки, пазейки някъде дълбоко в теб, онова, което се е случило, не като случка обаче, усещаш ли разграничението? Много хора пазят в себе си спомена за случката. Случката, това е нискочастотна вибрация. Случката, това е болка. Случката, това е обида. Случката, това е разочарование. Случката, това много често е гняв. И всички тези неща няма нужда да ги таиш от себе си. Когато простиш, когато успееш дълбоко в себе си да влезеш в мир с онова, което се е случило, тези нискочастотни енергии, чувства, мисли и усещания изчезват. Болката, отровата, обидата, раздразнението, те изчезват. Помниш урока, а не преживяното, а не самата случка, а не начина, по който си се чувствал. Прошката означава не да забравиш, а да помниш урока. Не случката, не да помниш болката, не да помниш онази толкова силен емоционален буклук. В момента, в който простиш този емоционален буклук, просто ще се разтопи и ще излезе от теб. Но да помниш урока. Ето това е, което е много важно. Прошката ти дава най-доброто, есенцията на урока, на това, което е трябвало да научиш, на това, което не би искал да повтаряш прекалено много пъти в настоящето и в бъдещето. Много важно е да си дадем сметка какво не е прошката. Защото това са нещата, върху които ще стъпим, когато изберем пътя на щастието вместо пътя на болката. Когато изберем да оставим миналото там, където му е мястото. Да простиш не означава отново и отново да се връщаш в същата въртележка, в същия цикъл, в същата енергия от болка. Да простиш означава да подариш на себе си най-ценния дар. Дара на това да обърнеш поглед към бъдещето. Защото когато не си простил, това означава, че цялото ти внимание, целият ти поглед, цялата ти енергия, тя е насочена натам, към миналото. Към миналото, което е най-слабия момент, с който разполагаме. Миналото е най-слабия момент, с който разполагаш, защото миналото няма как да бъде променено. Ти не можеш да бръкнеш в миналото и да го трансформираш. То вече се е случило, то вече е факт. Но ти можеш да вземеш мъдростта на онова, през което си преминал и да го приложиш в настоящето. Миналото е слаб момент. Не си струва прекалено дълго да се взираш в него. Взирането в него е нужно дотолкова, доколкото да отработиш този урок, да вземеш поуката, да научиш най-доброто и след това да отправиш поглед напред към бъдещето. А прошката ти дава точно това. Прошката ти дава поглед напред, към твоето бъдеще, към светлината напред в твоя живот. Така че
прости и остави миналото в миналото. Остави миналото там, където му е мястото. Вземи есенцията от онова, през което си преминал. И погледни и отправи поглед напред в бъдещето. Мисля, че го усети много дълбоко. Мисля, че усети тази промяна на гледната точка. Мисля, че усети тази лекота, тази ефирност, това усещане за светлина, която започва все повече да си проправя път като лъчи светлина, които все повече проникват в тъмно пространство. Почувствай тази лекота и точно с нея, точно през тази лекота, встъпи в днешния ден. Защото днешния ден е такъв, какъвто ти избереш да го направиш. Ако встъпиш в него с някакви ненужни неща от миналото, той ще бъде точно такъв. Ако встъпиш в него през лекотата на настоящето и през светлината напред в бъдещето, твоя ден обещава да бъде истински медено-меден, усмихнат отвътре и отвън, дъгичен, пълен с цветност, пълен с вяра, пълен с светлина и пълен с поглед в най-хубавото, което все още не си преживял. Защо трябва толкова дълго време да задържаш вниманието си към това, което вече си преживял? То няма как да бъде по различен начин. Но можеш да насочиш погледа си напред към всички нови неща, които те очакват. Защото знаеш ли какво? Животът е истински прекрасен. И защото знаеш ли какво? Най-хубавото в живота ти те първо предстои. Най-същественото в живота ти все още не си се докоснал до него. Най-меденото в живота ти, то е на път към теб. Да бъде. Ето такъв да бъде денят ти. Вълшебен ден. До скоро!